Кичкова боле. Електролити. Почти 10 км. И вода бата, и това ти е достатъчно. Вчерашния ден опитах да изям 10 000 калории, здравословни, но фейлнах епично на 6500. Може би ако бях починал малко по-рано да ги хапвам тия калории, ще ги докарам по-близо до 10 000, но здраве да е, стигнахме 6500. Така че за днес целта на деня е да изразходиме 6500. Реално няколко пъти ходих до туалетна. Добре, че беха фибрите, където си бях взел вчера. Те нещата се случваха малко по-гладко на митниците, но товара пристигаше на отделни пратки, така да кажа. Днес ще почнем с едно скачане на лъжел. После ще тичаме, ще караме колело, ще тренираме тук в залата. Проръч, чувствам и съхнал като некоя мумия. И така, това ще е. Чувствам се ужасно. След малко ще видим на скачането. И 10 секунди, 62 калории. Мадафак. Сега ще тичаме. Започваме следващата ни активност за деня. Минимум 5 км тичаме в Борисовата градина. Па ако можем да ударим и повече. Добре дошло. Бъстър, айде. Ай му газ. Тук сега съм пълна на горното. Почвам да бегам, бате. Гледайте колко е бан. Опак. Завършим 1 км. Да. Вече съм на 2 км. Не, аз знам да не тичам с никой, бате. Само ме пари. Аре, бе! Вижте го къде. Сега да тичам с него. Аз ще ги избегам за един час тия 5 км. Аре, момче. Не, аз повече, ако излезе с кучето си, я тичам, бате. Тичай си сам. Затвориха 5 км за 34 минути. Бъстър го оставихме, защото го мързият тича. Аз сега мисля, че имам сили за още 5 км да направя. След малко ще видим. Завършихме, краката ми стръпнаха вече. Хайде още малко. Всичко ме боли. Само волята мога да закърпи. Пак всичко в мене крещи. Откажи си. Мадафака. Нема се откажа. Ще ги избегам с 10 км. Ако ще да си троша краката. Айде да, айде на обиколка, мадафака. Айде бе, напъни. Десния, как ме боли от всека. Дръж темпо, дръж темпо. Темпото ми падна, краката ни ще се спира и бате. Майко мило, леле. Айде бе, какво стана бе. Бате, не мога да говоря нещо сега. Се видим в залата за тренировката. Малко електролити да пиеме. Добре, сега мисля да направя тренировка за крака. Така че направо яко ме булат. Аре, виждаме се в залата. Пиета ме.
100 калории от бърпи вате. Добавяме 700 калории към изгорените. Краката ми вече крещат. Горе-долу, грубо казано, сме на 2000 калории. А до 6500, я ви казах вчера, че борбата ще е безмилостно жестока. Айде, бъде, сега пием още малко електролити. Обаче не съм ял. Днеска нищо не съм пипал. Ще кажа дуа да го бе. Ей, това така. Оплюда го ева. Така съм засмукал бибата да ева. Взех си колело и сега следващите 3 часа ще ги прекарам в брутално изтощаване на тези два крака. Айде са, след малко ще се видиме. Чао! Ева и мръсни населени, той е застанал баш. Ма ако мина през него, ще има реве. НДК. Но аз не го правя като пешеходец, не знам дали се усещам. Но има велоалеите, всичките пешеходци ходят по велоалеите. Отивам към Южния парк. Ще покарам малко ветрата, че ме заболе десната. И там ще правим пак кадри. Айде до след малко, че само пия малко електролити. Много съм се вмънячил в тия електролити. И вода бата, и това ти е достатъчно. 20 minutes later. Че се качвах по едно нагоре, ще ми се е папичката моя. В Южния парк съм. Бръмча си с колелото. Искам да се спусна по долнището, малко ми стане кеф на душата, бате. А да видим дали ще се прибиеме карайки с една ръка и снимайки с другата. Малко тия гълби. Бах тия гълби. Много папо, че е излезла в този парк. Аз искам да карам бръже. То не ма каза, стане просто. Тия лапета ще хам опосна от мамиците им. Това са крави във водата. И техният пастир. Минали сме вече почти 10 км. Еми, до следващото включване. Благодаря, приятни сънища, мерси. Майко! Аре, бате! Ще го кача. Чиво. Изразнах малко от парка. И викам да покарам градско да видим как. Знам на къде съм фанал, фанах кое си бело алей и това е. Къде стигна там? Това е. Към булевард Сливница да вия па там какво е. Електролити.
първия мол на София. Долу и да мина на зелено по пътя, брат. Дай! А! Нема мога. Свет на червено. А, не съм само аз, бе. Не съм само аз, бе. Чакай. Багур. Багур па да не мина. Пайде, ние сме. Само колите да ме не зачепрат. Тук че си е, бе, мамата. Е, аз съм. Страх ме е малко тук да минавам, ама минах. Булевард Сливница, канал. Много ляко. Ние сме като LA, София ми е LA. Хем е толкова скъпо, хем си имаме и канал. Ваша фана е на там нагоре. Да ви покажа къде работех за пръв път като фитнес треньор. Надежда съм. А е там. Беше първата зала, в която работех. West Gym, motherfucker. Надеждински шанаджи. И батка от Надежда. Камо ви се хатиците да е. Ей, това е пътя, по който се прибирах. Некога живеех на Сточна гара. Крака немам. Това, дами и господа, е централна гара. Това е централна автогара. Направиха бати тур обиколката на София. Да минавам ли? И вече сме на Лъвов мост. Как го изпреварих? Там е Сточна гара. Следващия чекпоинт, паметника Васил Левски. Това е Софийския университет, което виждате. Това следващата ни цел е там. Софийския университет. Вижте откъде се спускам. Абе, с една ръка го правя. И реално тук мисля нашата разходка с колело да приключи и да ходя да го оставам. На приложението пише 16 мили, това аз, доколкото видях на часовника, пише 20, не знам си колко километра, над 25 км. Много места посетих днес с колелото. Обиколих половината София с това колело. И ще ида в залата пак малко да отбия на горната част. Не съм попал никога, но само на вода и електролити. Няма енергия, брайноле. Не успях да направя калориите, ама поне опитах. Ще направим една нощна разходка за още някакви къси калории, нали? The next day. Добро утро, това мисля да направя някакъв завършик на видеото. Правя това включване сега сутринта, защото нали също още трябваше да направим една къса разходка, да добавим някакви изгорени калории. Само че заспах като пън, събудих чак са. Извинявайте, не успях да направя това, което казах, че ще направя. Нито изядох 10 000 калории, нито ги изгорих. Даже не бех и близко. Още и да се изповръщам на 6000-ната калория. Поне опитах. Това е важното. Надявам се да ви е било забавно и приятно да нагледате. Пък ако не,
Не знам, що сте ме гледали тогава. И така, чао за са. Ще се видим в следващото видео. Айде.